И на Йордан Цонев, който също е станал рано, за да бъде студиото ни тази сутрин. Добро утро, добре дошли. Заместник-председател на парламентарната група на ДПС. Преди да отидем към темите от парламента и тази за преференциите, която взриви. Виждате какъв отзвук има и политически реакции. Искам един кратък коментар, ако може да направите във връзка с това, което се случва в конкретния случай в Кюстендил. Истината е, че става дума за един побой. Твърди се, че е набитова, не е на етническа основа, но това, което виждаме е, че роми са нападнали друга група. След побой има един убит. Сега разбрихме, че убиеца, този, който е заподозрян, сам се е предал. Майка му го е завела в полицията. Но другото, което разбираме, е, че от 96-та година този род голевци има редовни срещи с полицията, с съдебната система и въпреки всичко тези хора влизат за малко в затвора, след това излизат. Проблемите са от 96-та. 2006-та имаме проблем в Тулуза, където един от тези хора, Славчо Игов, е екстрадиран заради работа с публични домове, фалшиви паспорти, наркотици. В Шишковци 2009 има убийство, свързано с чершовите масиви и кражбите там. Март 2017 тази фамилия на мушква охранител в Кюстендил. Октомври 2018 има пребити трима пред дискотека. Вчера имаме убийство. Коментарът е еднозначен по отношение на тези деяния. Ние можем само да съжаляваме, да изказваме така негодуванието си от такъв тип деяния. Очевидно към тази фамилия не е била прилагана цялата строгост на закона, защото ако е било прилагана, нямаше да се случват непрекъснато такива неща. Моя коментар обаче засяга и една друга тема във връзка с тази тема. Криминалните деяния, от какъвто и характер да са те, по тях са отговорни отделни физически лица. Те трябва да бъдат наказвани с цялата строгост на закона. Абсолютно неправилно е и ние от ДПС сме категорично против, която и да бъде престъпност да бъде етнизирана. Защото ще ви дам пример. Насякъде в света е забранено да се води статистика на криминалните деяния по етнически происход. Не случайно. Защото когато етнизираш престъпността, това води до друг тип конфликти в обществото и до друг тип опасност в обществото. Те не са ли вече настъпили тези друг тип конфликти и опасности и трябва да бъдат решени? Значи, решаването на проблема за така интеграцията на ромите е доста комплексен и по него много сме говорили. Едва ли е предмет на сегашното. Не, стана актуален на ново конкретна стратегия. Нашата трактовка, нашето опасение, което изказваме и от трибуната на Народното събрание, никой да не етнизира престъпността. Престъпността е на този, който е извършил и той отговаря. Защото представете си някой да каже българска финансова престъпност, българска организирана или турска или арменска. Значи, това е абсолютно неправилно, създава за цяла една общност, не можеш да говориш като автор на престъпни деяния. Отделни членове, да, които са хванати, трябва да бъдат наказвани. Това е нашата позиция. И тук искам да вметна нещо политическо, което е позиция на ДПС. Много от случаите ние виждаме как, да кажем, ВМРО се възползва от това и етнизира проблема. И се питаме дали цената на един евродепутат да вкарат или да останат парламента няма да подпали етническата черга на България. Още нещо се питаме. Предния път в това студио, моето участие в това студио, аз помолих от името на ДПС, защото при това го беше направил председателя Карадайъ от трибуната на парламента. Институциите да вземат отношение по това, което правят отделни представители на правителството, да кажем, като вице-премьера Каракачанов. Какво по-конкретно визирате? Да не етнизира престъпността, да не нагнетява междуетническо напрежение. Да се говори за престъпността като престъпност и да се наказва тя с цялата строгост на закона, без да се вкарват цели етнически групи в това. Това визирахме и се обърнахме и към президента, като олицетворяваш единството на нацията, също да вземе отношение по опасността от етнизиране. Когато се етнизира, се създава междуетническо напрежение.
Сега това някои биха погледнали по този начин на нещата. От една страна някой би яхнал въпроса с така наречената ромска престъпност, която вие смятате, че не трябва да бъде характеризирана по този начин, за да си мобилизирате електората, поне сме в година на избори, а други пък не искат да пипат ромските гета, не искат, искат да бъдат по-внимателни по ромския въпрос по същите причини. Ми не е по същите. Ако по средата на зимата оставаш деца на улицата, без това да се е случило... Значи ромските гета не са възникнали вчера. Точно така е. Те са възникнали години наред и кметове, местни власти, централни власти, контролни власти са се затваряли очите. Проблема с ромските гета е като проблема изобщо с ромската общност. Иска комплексни мерки, иска политика на държавата, иска когато предприемеш определени действия да не оставиш хората на улицата, да им предложиш решение. Мисля, че няма да ни стигне сутринта. Не, няма и той. 30 години не са стигнали на всички, които са били във властта и около нея да го решат. И затова е хората са скептични, че ще имат такова. Не е добре при минус 10 градуса да изкараш багерите и да оставиш деца на улицата. Не смятам, че това е решаване на ромския проблем. Сега, понеже ДПС създава усещането наистина за добре обмислени стратегически стъпки, рядко за грешни ходове по отношение на ползите за движението, на интересите за движението, на целите, които си поставя, че го искахте, искахте го. Обаче съзнавахте ли какъв отзвук ще има предложението за вдигане на прага на преференциите? От една страна, като че ли много хора се настроиха срещу ГЕРБ, които приеха това предложение на практика и го гласуваха. От друга страна излиза, че БСП яхна това недоволство и сега има дивиденти. Опитва се да извлече дивиденти от тази ситуация. Ми не е така ситуацията. Кажете как е. Ще ви кажа. Да, нашата позиция по този въпрос е последователно от въвеждането на преференции. Ние смятаме, че това не е мажоритарен елемент. Ние смятаме, че не върши работата, която му се възлага, надеждите, които му се възлага. Ще дам пример след малко. И ние смятаме, че този праг е нечестен от 7%. И последователно при всяка поправка на изборния кодекс сме правили съответните предложения. Дали очаквахме такава реакция? Да, очаквахме такава реакция. Но онова, което не очаквахме, е абсолютната нечувствителност на обществото за приоритетността на проблемите. Ако това за част от обществото е проблем, очаквахме, че за цялото общество ще е проблем лишаването на 2 милиона български граждани от правото да гласуват. Нито в пленарна зала, никой освен ДПС не взе отношение по този въпрос. А тук става въпрос нито повече, нито по-малко да поясня. А вие обвързвате ли ги тези две неща? Щом като 2 милиона души, както вие казвате, няма да имат право да гласуват заради промяната, която не беше приета, то тогава да не се преподреждат и листите. Не, не ги обвързваме. Говорим за чувствителността на обществото, дебата в парламента и дебата в обществото след приемането на тези изменения. Член 42 от Конституцията категорично провъзгласява правото на всеки български гражданин да гласува. Член 26, алинея 1 казва, че това, всички права, гражданите ги имат независимо от това къде се намират. И сега, ДПС предлага за пореден път българските граждани, които са извън Европейския съюз, да имат право да гласуват за Европейски парламент. Впрочем, така наречената уседналост предлагаме да отпадне и по другите парламентарни избори. Впрочем, има резолюция на Европейския парламент 2, последната е преди няколко месеца, която казва на страните членки да направят така, че гражданите на държавите им, които са членки на Европейския съюз, които се намират извън територията на Европейския съюз, да имат право да гласуват за Европарламент. Всичко това е абсолютно суспендирано от българския политически елит в представителството в Народното събрание. Ние предложихме загрижените за правата, за изборните права, защото вижте, това право е от по-висок ред. Правото да гласуваш е дадено от Конституцията, а правото преференциално да избираш е дадено от закона. То е от по-нисък правен ред поне. Не говоря от... И сега, там ДПС мълчи, там БСП мълчи. БСП натиска червеното копче, лишава 2 милиона български граждани от правото да гласуват, суспендира член 42 на Конституцията и
В обществото от петък сутринта до сега нито една дума за това фундаментално нарушено право на българските граждани в разрез с Конституцията, в разрез с резолюциите на Европейския парламент, в разрез с желанието на гражданите в Великобритания, Съединените щати, Канада, Турция да гласуват. Вижте сега, и вместо това завършвам. Да. И вместо това акцент само върху преференцията. Хайде сега да говорим за преференцията. Ще говорим. Преди това да ви кажа, че вие и преди и друг път сте правили това предложение, от което сега е отхвърлено и не сте и никога не е има очуваемост в обществото. Защо? Обаче сега изглежда като на кантар да е било положението, като да е било много сложно, свързано с кворума, с стабилността на управлението, въобще с управлението. Ако беше или на кантар, щяха да го приема. Те нека да чуем какво каза Цветан Цветанов. Добре? И ще го коментираме. Добре? Ако можем да го пуснем. От събота. Имахме много тежък ден, имахме много тежко начало. Знаете, че в началото нямаше и кворум. И разбира се, се наложиха и последващи консултации, както с Обединени патриоти и в последствие с Движението за права и свободи. Това бяха текстове, които трябваше да се намери някакъв консенсус, за да продължи работата на Народното събрание, да продължи работата на 44-то Народно събрание и разбира се, стабилността, която трябва да гарантираме с успехите, които има правителството. Фактът, че ГЕРБ, или поне аз така го разбрах, смята, че има преодоляна опасност за управлението, благодарение на факта, че се съгласили с вас за тази промяна в преференциите, какво означава за ДПС? Означава ли сила и как смятате да я използвате? Не, това е трактовката на Цветан Цветанов, тя не е нашата трактовка. Това е неговото виждане по въпроса. Нашето виждане по въпроса е много ясно, много пъти сме го казвали. Въпроси, които касаят правата на гражданите са фундаментални за ДПС, независимо дали са наши избиратели или не. По тези въпроси ние гласуваме така, както смятаме, че трябва да бъде правилно в разрез с Конституцията и законите. Второ, по други въпроси, касаещи програмата на ДПС, политиката на ДПС, икономическия растеж, данъци и така нататък, ние подкрепяме добрите предложения и на ГЕРБ и гласуваме с тях. По трети въпроси ние гласуваме против тях. Въпросът е дали тук има сделка. Тук... Дали сте казали влизаме, правим кворум в случай, че темата за... Може би имало разговори и за уседналостта, но разбира се стигнало до преференциите. Разбира се, че имаш. И какво казаха? Те няма да се съгласим с уседналостта, ще приемем преференциите. Става въпрос за следното. Чета днес в така... решенията на пленума на БСП, че имало задкулисни договорки в интерес на някои партии. Сега, първо, колко задкулисно е да направиш консултация в парламента, в стаята на ДПС, между Цветанов и шефа на правната комисия Даниел Кирилов и ръководството на парламентарната група на ДПС пред очите на всички журналисти. Това първо. Второ, дали сме говорили за уседналостта? Да, говорихме. Впрочем, основната тема на разговор беше машинното гласуване. Тук виждам, че господин Цветанов някак се намеква, че основната тема на разговор е била преференцията. Не. Ние казахме, че ДПС няма да подкрепи нито едно от предложенията, ако не бъде прието машинното гласуване да бъде въведено изцяло, при това без хартия, защото искаме да елиминираме манипулациите на секционните избирателни комисии, които продължават вече 30 години. Обаче, този дефект. 5 години след като се прие, че това ще бъде задължително, ще влязат 3000 машини на тези избори, нали така? Настоявахме да влязат още от европейските избори всички машини, но от докладите на ЦИК, от докладите на специалистите, разбрахме, че няма как да стане, не са готови, не са изпълнили закона преди това. И затова решихме да не подлагаме изборния процес на такъв огромен риск. Решихме да бъдат 3000 на европейските, 6000 на местните и от следващите парламентарни избори 100% без никакво участие на хартия. Аз смятам, че това е от полза на цялото общество. И това също не се коментира, между впрочем. Само едно изречение за твърдението на господин Цветанов за стабилността, че те трябвало да отстъпят заради стабилността на управлението. Да, ние така го разбрахме. Ами, това управление няма кой да го стабилизира. Никой не може да го стабилизира, дори и ДПС. То е нестабилно по своя генезис. Защото е съставено от
идейно нехомогенни и програмно несъвместими партии, ГЕРБ и националисти. Не може да бъде стабилизирано. Оценката му, че такива актове стабилизират управлението, е абсолютно грешна. Ама ето, например, НФСБ, сега като заговорихме за преференциите, беше на вашето мнение. Има въпроси. Няма неща, има неща, които сте... И има конкретни законодателни решения, по които може да има сходство. С БСП нямаме ли сходство по определени законодателни? Имаме, разбира се. Имате, да. Ние онзи ден подкрепихме, например, тяхното изискване прага от 350 за избиране на селски кмет да падне на 150, мисля, че беше. Но те сега излизат от парламента, така разбрах аз от изказването на Корнелия Нинова. Ако, примерно, имате толкова обструкции относно решенията и начина на управление на ГЕРБ, дали бихте се присъединили към БСП? Нашата позиция сме я казали много пъти и много ясно. Още ли е тази? Да, че тази. Можете... Да, тази. Докато не се създадат условия за смяна на модела на управление, ДПС не вижда полза от предсрочни парламентарни избори. Само да поясня кой модел с кой трябва да се смени, според нас, разбира се. Модела на аритметичните мнозинства трябва да се замени с модел на програмни мнозинства. Те да управляват. Този и сме го обяснили. Програмното управление с ГЕРБ сега на дневен ред стои ли? Не. Не. Не, защото участват националистите и програмите ни са диаметрално различни с тях. Няма как да стане. Искам да го обясним още веднъж на хората с вашите аргументи. Да. Защо да не можем да участваме в пренареждането на листите и колко лошо е това? Първо можем. Хипотетично. Първа заблуда, че се махат преференции. Не вдига се прага, според нас става по-справедлив. Второ, дали някой си направи труда да види има ли такъв праг в друго европейско законодателство, такъв какъвто въведохме, който бил правил преференцията обезсмислила. Има. В Австрия и в Холандия, доколкото аз знам. Той е точно такъв. На обратния полюс на мнението са тези, които смятат, че в Конституционния съд, например, това за преференцията може да пари. Защо? Ами така твърдят юристи, гледах вчера. Защо? Той ни против... Никъде в Конституцията не е казано, че гражданите трябва да се изборите трябва да бъдат мажоритарни или да имат мажоритарен елемент. Впрочем, нека да изясним сега по същество аргументите. Добре. Как действа преференцията? За нас преференцията не действа мажоритарно. Ще ви дам няколко примера. Основният аргумент на всички, на дясната извън парламентарна опозиция, на медии и наблюдатели, на БСП присъединили се към това, е следния. Да дадем на хората възможност да избират личности. Сега аз да ви запитам, знаете ли колко са избраните в това издание на парламента с преференции? 30 няколко. 41. Смятате ли, погледнали ли сте колко от тях са изказвали? Били са по-личности от другите, давали са. Не само... Еми, нека сбърка някой, който е направил тази преференция и следващия път да се поправи. То не става да... Окей, в момента говорим. Тази преференция действително ли създава възможност за избор на личности или създава възможност за нерегламентирани изборни практики, като контролиране на вота, като купуване на вота. И сега имаме парламент с хора с корпоративен вот. Продукт на контролирания и корпоративен вот. На много места това се е случвало. Аз съм последният последния човек, който ще каже с имена, с факти, когато нямам. Тук става въпрос за съмнения, за наблюдение на изборния процес, за опит в изборния процес. Знаете ли колко от тези мажоритарно избрани, мажоритарно в кавички, въобще не са изказвали от трибуната. Мога да ви дам само един пример. Познавате ли, да кажем, Ангел Исаев? Чували ли сте нещо за Ангел Исаев? Това е... Знам, че не сте чували, никой не е чувал. Ама не е. Това е... Чуйте. Това е преференциално избран депутат с листата на ДПС. Той се е качил върху подкрепата на ДПС. Набрал се там няколко хиляди души симпатизанти, привърженици. Не твърди, че ги е набрал нечестно. Роднини, едно, друго, приятели, добре.
и той няма нито едно изказване от трибуната. Добре, на парламента. Добре, обаче какво казвате? Партията е мъдра и безгрешна. Когато тя подреди листите, го прави по най-добрия начин. Това е най-доброто за хората и не е нужно те толкова да разсъждават. Не казваме това. Казваме друго. Нека да бъдем точни. Да. Казваме следното. Ако някой има качествата и иска да застане лице в лице с електората и да каже и с хората, аз съм личност, аз ви предлагам това и това, той не би трябвало да има проблем да набере 10 000 души симпатизанти и да влезе в парламент. Е, 130 000 имаше на... А това става въпрос за, за изборите за евродепутат поради една единствена причина. Само 17 кандидата имаме и изборите са общонационални. Но да ви задам другата хипотеза. Представете си, че десните успеят да съберат целият електорат, успеят да съберат 150 000, може и повече, пожелаваме, и минат прага. 150 000 ще дадат силата на тази листа да излъчи един депутат. И петия в тази листа, събирайки, щото за евроизбори, не знам дали е 7 или е 5%, по-скоро е 5, но може и да греша, събирайки 5% на 150 000, колко е? 7500. Той качен върху 150-те хиляди, които препознават бранда десни сили. Защото партията са политически бранд. Разбирате ли, не можеш да продаваш в бутилка от Кока-Кола лимонада. Разбрах ви, много ви благодаря. Нямаме повече време. Имаме много още въпроси, но нямаме повече време. Предстои да разберем как ще реагира президента. Дали ще наложи вето и какво ще се случи по-нататък. Надявам се, ако наложи вето, да вземе отношение по въпроса за това, че 2 милиона български граждани са лишени от правото да гласуват. Както и че други български граждани са лишени от правото, например, да си говорят на майчин език. Благодаря ви много за това гостуване. Останете с нас.